Властите предупреждават за опасни горещини в 26 италиански града. Код червено за екстремно високи температури е обявен за топ туристически дестинации като Флоренция, Рим, Венеция и Верона. В столицата туристите, които разглеждат забележителностите на вечния град, буквално се къпят в римските фонтани, за да се разхладят. Много е горещо. Тук съм със съпругата си. Идваме от Англия. Тази година времето у дома беше хубаво, но не толкова горещо, колкото в Рим. Стараем се да пием много вода. Фантастично е, че из Рим има толкова много фонтани. Метеоролозите прогнозират, че сахарската жега в Рим и други части на страната ще продължи поне до края на седмицата. Много местни жители възнамеряват да потърсят прохлада извън града си. На тълпите от туристи пък не им остава нищо друго, освен да се движат максимално на сянка, да пият много вода и да се възползват от свежестта на красивите римски фонтани.